Здравейте хора, аз съм Минифиус и днес ще си говорим за 10-те най-добри топ 10 централни полузащитници, които могат да използват, точно да бъдат използвани и в атакуваща перфектна фаза, и в защитна фаза. Първият, който ще сложа, тъй че направо започвам, е Алар. За мен е това накръчка и един играч, който бележи невероятен прогрес в последните години. Няма да говоря повече за неговия прогрес, просто ще кажа, че карчката за мен е много добра, ефтина, винаги достатъчно щупана и единственият проблем е, че е малко medium high и че има weak foot 3, но картичката е ефтин вариант, ако просто и се падна и може да я ползват и трябва да засилите някой друг пост. Така че за мен е една приятна карта, която независимо work rate, независимо weak foot, върши достатъчно добра работа. И в комбинация с промо Ренато Санчес или някоя друга карта от френското, кои трябва връзка, няма да ви разочарова. И преминавам към номер 9. Номер 9 е футбърде карачката на Пол Погба, който като изключим, че му е медиум хай оркрейта, мисля, че някакво друго да искаме. Да, чувства се обаче пак бавен. Това е единствения проблем, че се чувства бавен и затова не би го препоръчал на всеки, просто съм достатъчно доволен от миналата година и от тази нетипичната карта тази година, защото е висок, но някак си успява да се умяват доста хора с предишна връзка да играят с него. Има доста добър завършващ удар, добър пас, 5-5 е, може да се правят нали, диджи-миджи финтове, минтове глупости. Също така уикфута му се чувства като уикфут. Така че, когато, но не трябва да разчитате главно на него в дефанзивен план, тъй като ще остава малко по-напред. Но ако успявате да играете с един чист CDM и с него, няма да има някакви кознайки проблеми. Просто трябва да включвате него, когато връщате игра на CDM-ите и всичко ще е наред. Така продължавам към номер 8. На 8 позиция един от любимците ми Хавиер Санети. Нетипичната позиция за него, макар че е играл доста пъти на нея. 4 weak foot, 2 skill, това е единствения проблем, който може да ви облъсне. Според мен тази година не е проблем, че няма jumping, тъй като не се играе толкова с глава. High, единственият проблем е, че не може да вкарва и може би бихте го ползвали по-точно като по-дефанзивния от двамата, които имате. Така че може би не е точно за тази класация, но въпреки ниския си финишинг и невъзможността да вкарва, картата върши страхотна работа, има уникален пас и за разлика, примерно, да кажем от Матео Севера, който въпреки високия си финишинг изпуска някакви фарпантни неща, 100% и положение с Санечите влизат. В смисъл тъй, че финишинга отново не отговаря на това, което виждаме. Единственият проблем е, че е скил 2. Skill Move 2 звездички и това пречи по принцип много. Но с него трябва просто само да подавате и да отнемате топката, което по принцип това му е работата, но няма да мога гради толкова много добре атаките с някакво нали, да направите финт и така нататък. Тъй че за доста от хората може би не е подходящия случай. За мен е подходящ, бих играл с него, защото ме кефи, затова съм го изложил в класацията. Така че продължавам нататък. Следващият в класацията е Лука Модрич, който тази картичка малко направиха, може би така, защото нямаше много карти. 4-4 е хай-хай, вкарва доста добре между другото, наистина вкарва много добре. В дефанзивен план обаче се макар невероятно на бъфените оценки, как се израза, се усеща малко като измамник, как да ги кажа. Има доста матч, че ще се справи перфектно, но абе усещаш, че тази карта е повече в нападение, отколкото в защита. Затова бих, както казах в едно предно видео, бих предпочел да имам Де Йонг, който ще се справя еднакво добре и в нападение, и в защита. Тази карта със сигурност кара повече от Де Йонг. И в предни позиции е по-добрата, но в дефанзивен план и като общ баланс, това, което ни трябва за метата, отстъпва на Де Йонг.
но точно затова съм го сложил при атакуващите полузащитници, които не са чисти CDM-и, защото върши в тази фаза може би по-добра работа от De Jong. Така че ако имате ни чист CDM и искате Модрич в по-атакуваща фаза, той е вашия човек. Но определено има какво да се иска от него и да се желая, макар и толкова на бъфени оценки, което е много странно, но как да кажем, това е EA. Така че продължаваме с следващият ми избор. Следващият ми избор е Фил Фодън. Та карта, хора. Та карта дори без апгрейда беше брутална. Не може да вкара отдалеч. Това го знаете още от сега. Обаче шут пауъра и финишинга са му брутални. 4 weak foot, 4 skill moves. Повече ще атакува, отколкото ще се връща, но карта има достатъчно стамина да може да го връщате. Не е толкова добър в интерсепшена и в Defense Awareness, но някак си това нещо може да играе като втори CDM. Нали, атакуващия вариант на CDM втория. Тъй като знаем, че с два чисти CDM в момента не се играе, тъй като нали, се опитваме да прецакваме минус 15 дропбек с минус 20 човека на вратата и така нататък. Картичката се справя просто брутално. Ефтина беше, който е направил спечелил, който не е изгубил толкова, защото има достатъчно алтернативи. Но картичката заслужава да бъде в моята класация, поне това е личното ми мнение. И сега към следващия. Една от картите, която отново е доста подценявана, най-вече заради проблем с agility-то и баланса. Като баланса в случая не е някакъв сериозен проблем за такива карти, които просто са щупени. Единственият му проблем може би е леко agility-то. Една карта, която може да вкарва, може да игра добре отзад, може да игра добре отпред. В случая уркалито му е high medium, което не е някакъв сериозен проблем, тъй като е достатъчно, как да кажа, достатъчно подвижен, когато не играете с него. Знаете, че някакси има определени карти, които просто си търсят сами позиция, сами се наместват, сами по някакъв път правят интерсепшнсите и така нататък. Тази карта е такава, ефтина е, не е от най-великите карти, просто е изключително симпатично да играеш с него, ако не гониш някакви огромни резултати. В случая тук има по-фенска класацията. Този път, доста по-фенска, не толкова за OP карти и така нататък, но доста ми хареса, играх няколко драфта с него, какво да ви кажа, много ми хареса, лично на мен много ми хареса, отново казвам за 10-ти път и затова на мен е място и е толкова напред, така че продължаваме с следващия субект, който ще разгледаме. Следващата картичка е Франк Еси или Наказателя. Това момче може да игра навсякъде. 4-4 е. Хай-хай. Много важно. Много брутална карта. Дава Стронг Линк почти с Златан, който по принцип Златан взима Стронг Линк от всяка една картичка. Независимо дали е от също първенство или националност. Защото все пак това е Златан. И знаете, че не трябва да се бавате с Златан. Наказателя Кеси може да играе навсякъде. И затова го слагам в тази класация, тъй като тук го чувствах най-добре. Играх от 20 на матч тази карта преди да дам за SBC, тъй като просто имам други фаворитни карти и исках да правя икони. Много глупа идея, хора. Направете прайм пак, човек, смисъл и адвайс пак е. Мисля, че нямам карта, която да използвам. А не, имам Dowglish DE2, който се оказа апгрейд на мидъл ми. Заеби. Така карта е много готина, нали, малко се плеснах, ще ви хареса. И отново от картичка от най-доброто промо до момента, така че естествено там почти слаби карти няма. Само хит промо. Или по-точно евент, трябва да казвам евент, не промо. Така продължавам към последните двама големи финалиста, които разликата просто един е икона, другия не. Слагам Зидан като атакуващ, не като кам, никога не съм го смятал за кам, тъй като знаем, че не е от
най-вкарващи тирачи в кариерата си, достатъчно го има, но е 5 скил, 5 weak foot, в FIFA е брутален, има статуса, които му позволяват. Независимо какво пише на статуса в Defending, този човек може да ви защитава добре, много хора го предпочитах още в началото на място на VR, тъй като е 5-5, а VR не е 5-5. Медиум, това му е може би единствения проблем, макар че може би няма да го усетите. Не, пак е достатъчно е висок, справя се в метата в това състояние, карта е брутална, ще вкарва много, тъй като аз го ползвах на доста драфтове, особено прайм момента. Може да вкарва, може да се защитава, прави изключително лесно финтовете и когато започва анимацията на финтовете, почти невъзможно да му бъде отнета топката. Почти невъзможно, казвам. И продължавам с следващите две карти. Преди малко за Кеси казах, че остават две, но бях изпуснал. Да, моля да го изпусне 100 човек. Така че продължавам към последните двама фаворита, които там разликата първо, второ място ми вчинява значение. Ще ви обясня защо има значение всъщност. И така. Няма го преправя това нещо. На второ място поради две причини. Първо, бруталната му цена, на която и да е карта. Ето виждате, тук е 7 милиона, тук е 4 милиона. Тук е ефтин, тъй като няма стамина и умира на 60-та минута. Но пък аз го използвах като кам и бях доволен, защото е определен период. Втората причина е, защото ми прилича на хищника, когато играете с него. Нали знаете, растите, движението му. Гледаш хищника само че във FIFA. И това ме плаши, защото ние чувствам, че всеки момент ще убия някакво противник на отбора. Мисля се и получи шегата, няма значение. Доста добра карта, брутална е, но цената ме отблъсква винаги и една от неостижимите карти във FIFA. Но пък имате ли, това ви е половин отбор. Така че Наско, имаш половин отбор, само с тази карта да знаеш, ако гледаш това. Чето удари Untradable, прави момент холи точно в началото. Почти в началото може нямаше една седмица, като пуснаха прави момент. Така че, по-обреш. Всъщност, Валю, поздравления, ти си пакинга. Ти му удари, както и да е. Продължавам към големия победител и мой фаворит тази година. За мен е просто най-добрата карта, която може да си вземете на достъпна цена. Достъпна е, меко казано, защото все пак са няколко милиона, но която да ви върши работа отзад, отпред, отляво, отдясно, да е поливалентен играч, каквото искате да правите с него. Така че отиваме към него сега, а хищника го оставяме на мира, защото е една от картите, които трябва да присъства във всеки един отбор. Въпросът е, че повечето пъти е мечта. Големият победител за мен тази година е KDB, защото това е брутална карта, хай-хай, навсякъде, може да играе, а и вратар ще играе, в смисъл, не се оплаквам, чето, не знаете, тренер където трябва да влезна, или къде трябва да започна, на крилото ще играе, няма проблем бе тренер, защитник ще играе, няма проблем бе тренер, в смисъл, това е най-малко плакващи се играч заедно с Батал, Атал, извинявам се, не Батал, с Атал. Това са двата играча според мен, които са просто където да ги сложи и ще играят на 100%. Така, KDB просто цената му е хубава. По-трудно се връзва и затова... Но тази, както казах доста хора и най-вече Кон в едно видео, пати се KDB и кажеш не мога да го вържа, не. Не може, не, няма как да не го вържиш, трябва да го вържиш, аз съм същото мнение. Така че хора, имате ли KDB, имате ли за да купите задължително годината. В момента и лично мое мнение, може би страшно много играчи, KDB е най-добрата карта, която може да си позволите в халфовата линия. Най-добрата карта, за мен дори по-добра от колите агония. Лично мое мнение, по-добра от колите. Може да се губи с терена. Но пък не виждаме колко черна работа върши, тъй като точно това губене, ако мога да го наречеме, че той е там, където трябва да може да затвори дупката, за да може да се получи грешния пас и вие да отнемете топката. Карата може да вкарва брутално, достатъчно бързо,
дори когато е в нападение и го селектирате, изключително бързо се връща. Това е невероятно добич, хора. Вкарва, подава, отнема, прегазва. Ходеш валяк и това. Нещото, което беше предите години хулита, но в тази година той го прави два пъти по-добре. Лично мое мнение, отново казвам. Така че тази карта изобщо е по-достъпна от хулит. И затова е на първо място. Иначе просто двете карти са на кантарче. Това беше от мене. Надявам се видеото да ви е харесало. Сега ще се направя още едно, което ще уча в близките дни. Евентуално, ако не ме мързи. Надявам се да дадете едно палче нагоре, се абонирате за канала. И с новата FIFA, която ще излезе след някой друг месец, 3 месеца мисля, че ще започваме някакви други видеа, някаква друга поредица. Тази вече е към края си. Надявам се да ви е хареса, надявам се да оцените труда ми. И ако имате някакви критики, да напишете долу какво мога да оправя, какво искате да виждате повече като видеа. И ще се видим, когато се видим. Довиждане.